Какви документи трябва да върнете обратно на личния лекар? Първо, за епикризите казахме, в болницата ще ви издадат 2 хартиени екземпляра, единия трябва да върнете при личния лекар. Какво още? Второ, амбулаторен лист от преглед при специалист. В общия случай това е желателно, а е задължително, ако има промяна в терапията по здравна каса. Част от медикаментите общо практикуващият ви лекар може да ги назначи само след като са назначени от специалист. Трето, изследванията. В общия случай изследванията ви биват автоматично прехвърлени в електронното досие и общо практикуващия лекар може да ги види оттам. Но не винаги. Ако личният лекар участва в лечението или го следи, или самият той е назначил изследванията, хубаво е да се уверите, че резултатите са достигнали до общо практикуващия лекар и той се е запознал с тях. Аз съм Иван Димитров от Здравочник БГ, сайтът с лекарски профили. Бъдете здрави!